Тук сме с десния край бранител на Славия, Сашо Александров. Директно с въпрос за матча. Сашо, къде днес Славия отстъпи на Лудогорец? Мисля, че като цяло добре седяхме, опитахме се да играем футбол. Просто този гол на Моци, мисля, че почти реши матча 40-та минута. Ако беше се задържало 0-0, може и да се получи нещо по-интересно. Мисля, че тръгнахме второто много добре. Имахме 2-3 ситуации наистина хубави. И точно когато тръгнахме и почнахме добре да играме, стана тази грешка с дуспата и мисля, че там вече матчът беше решен. Поне отстрани изглеждаше така, че след като получихте попадение, тогава като че ли се успокоихте, започнахте да играете футбола, който можете, така ли бе наистина? И защо се стигна пък до там? Еми нямам представа, може и Лудогорец да са намалили оборотите, пък ние първото се опитахме да играем футбол, просто имаше повече преса от Лудогорец, опитвахме се, имаше някакви ситуации, добри контри, които последния пас ни липсваше. Просто не трябваше втория гол да го допускаме и можеше и да вземем нещо. Доколко този втори гол в началото на второто полувреме пък ви причупи, ако мога така да се изразя? Еми, то се реши матча. 2-0 за Лудогорец. Просто то беше, в смисъл, ние се опитахме каквото можем да дадем, но като цяло този втори гол реши всичко. С двама нападатели излезе Лудогорец. Това изненада ли ви вас защитниците? Еми не, аз ако бориме, мисля, че на пръсти са им положенията на Лудогорец. Мисля, че чисти положения, освен головете, може би едно-две положения имат. Като цяло мисля, че Лудогорец от 3-4 положения, които създадоха, вкараха 2 гола. В края на 2018, една година, която без позитивни емоции за Славия, срещу Верея се изправите вкъщи, последния в класирането. Какви са ти очакванията за този матч? Да успее ли Славия да завърши с победа и така да изпратите годината? Мисля, че този матч се явява много важен. Надявам се да всички да излезнаме концентрирани и на 100% трябва да се вземе този матч. Нещо по-общо, ти си от хората, които повече са играли по-опитен в един млад състав сравнително. Едно непостоянство се забелязва в Славия. Какъв е начинът да бъде преодоляно то? Еми като се трупа опит, като този отбор, мисля, че постоянно като играе заедно ще свикне. Младите вече, мисля, че имат по-голямо самочувствие, откакто аз дойдох. И рано или късно ще почнем да играем абсолютно всеки матч еднакво. Сашо, благодаря ти, пожелавам ти успех. Това бе и мнението на десния край бранител на Славия Сашо Александров след поражението за белите с 0-2 от Лудогорец. Обратно към нашото коментарно студио, след малко очакваме при нас да бъде играча на матча.